Коя махала се пада тук? Тук е на границата между Перпериевата и Кукудевата. Аха. Добре. А вътре тук какво можем да кажем, че в тази църква се предполага, че той по някое време е идвал и е служил. И тази църква е открита 865 година и е характерно, че е открита с 12 свещеника български, без да има участие от гръцка страна. И тогава всъщност Иларион, мисля, че е бил. И женският бунт в Устово е по това време, когато изгонват гръцкия владик, жените в Устово. Значи това си е чисто българска църква, така ли? Да. И понеже това е норията на родителите, и барелефа за това е сложен на тази църква, а има сведения, които не са потвърдени, че той е служил тук. Какво е на кои родители? Родителите на Константин Дъновски. Тук са живели в този район. А и в тяхна памет? И той е живял тук, в тази енория, и затова е поставен тук барелеф. Има твърдение, че той е служил тук. Нямам представа кога. Това трябва да го проучим. Добре. Но свещено иконом, това е титул, който той получава във Варна. Нали? Да. Там, където е църквата Свети Архангел Михаил. Добре. И това си е църква, построена от българи и само на български. Изцяло с дарение, изцяло с дарение на устовските първенци. Филейното училище е било в Свети Никола, тук е било светско училище. Вече. А сега, Наско, ти какво ще ни покажеш? Сега ще покажа къщата на прадядо ми, в която Дъновски е бил 2 години. Той там са го приели, защото е бил учител в училището. 2 години е бил приютен при прадядо ми и са били големи приятели с него. Чакай се. Ти говориш за нещо, което аз знам само като факт. Че той е пътувал до Устово и това е било, даже се знае коя, някъде по време на Първата световна война. Той говори вероятно за периода, в който, защото ако прадядо му го е разказвал, то тогава прадядо му трябва да е бил жив, нали? Да. Той разказва, че прадядо му го е приютил. А ако е така, прадядо ти трябва да е бил на млад, защото Константин Дъновски умира 1918. Да. И 18. Значи но повече той умира от 100 във Варна. години. Да, повече от 100 години, значи. Да. И той е бил тук и е живял при дядото, така? 2 години, през останалото време, навярно, другаде е живял. Което няма общо с неговата къща на рода му. Не. Той е бил просто не под наем, те са били приятели и прадядо ми го приютява тук. Дядо Игнат. Дядо ти Игнат? Да, а затова майка ще ви разкаже по-подробно, когато отидем горе в старата къща. Да. Добре. Хубаво, хайде да отидем да видим къде е живял дядо Игнат. Да. Твърди се, че след освобождението идва тук да иска да служи, обаче нямало място в тази църква. После отива в Момчиловци, в това, дето ти го казах, Карлуково, сега Славейново. И после знаем със сигурност, че той получава, идва тук по някое време, около 12-та година някъде, не си спомням точно кои години, трябва да го видя. Значи точно тогава трябва да е било. И 11-12 май преди войните идва тук и така се твърди, че живее 1 или 2 години. И сега, ако ние направим тази връзка, би било прекрасно. Би било прекрасно. Това е било, значи. От тук започва улица Казашка. Улица Казашка. А тя е казашка, защото казахите се освободили Устово. Нашия край. Посрещани казахи, 54-та година. По-скоро в тази къща може да го покажете на кадъра. Тук са отседнали. Тук са били приети. Това е бил щаба, така? Да. Тук са тази е по-богаташка. Да. Най-старата и най-голямата. Чурбаджийска къща. Тя ще
снимате къща, която си е така останала от едно време и която никой не живее. Къща е на прадядо. Това е Игнат. Привет, привет. Това е казашка номер 17. 11. Много ми е приятно. Георги Христов съм от Бургас. Разбрах, че сме колеги. Ами да, аз съм литератор бивш. Вие? И аз съм бивши литератори. Ама аз съм вече пенсионер, а вие не сте. Аз съм настоящ. Да. Аз съм завършила Велико Търново. Аз друга има. Няма В значение. момента това, което Наско ми разказа за вашия дядо всъщност. Да, Дядо Игнат точно така. Той е приел Дънов тук. Дъновски. Дъновски, да. Константин Дъновски. Тук имаме две църкви. Свети Никола и Света Богородица. Тази тук най-близката е Света Богородица. Свети Никола, защото... Здравей, Штоно! Защото дядото, бащата на моя дядо на Игнат, той е бил там настойник, как да ви кажа, обслужвал е църквата. Тип домакин, клисар, Ами нещо. да, клисар, нещо от този род. Това е. Да. И всъщност, вие от дядо си нямате някакъв спомен сериозен, Не. освен така. А този разказ, кой ви го разказва? Този разказ ми го разказвал баща ми, Никола. Никола Игнатов Диев, защото аз съм, казвам ви, била малка. Да. Около 5 годишна, даже не е навършила 5 години, но имам някакъв спомен. Какво точно ви разказва, доколкото може да се Ами справите? това ми е разказвал, че след като е живял тук 2 години, той заминава за Варна. По какъв повод идва нещо, знаете ли? Не мога да ви кажа повода. Заминава за Варна, там се установява да живее и след известно време праща писмо на моя дядо, на дядо Игнат. Писмото гласи... Има ли го? Може да го е имало, но не мога нищо да ви кажа. Знам това, което казваше баща ми. Писмото е гласяло: Игнат, аз се установих в Варна, заповядай със семейството да живееш при нас. Дядо поп Константин Дъновски умира 1918 година във Варна. Точно във Варна. 1918. Вашият дядо, ако си е заминал някъде около 45-46, на колко години? На около 70. 70 години. Това 70, ще речем, може би и една, и две, някъде там. това ще речем, че той е бил съвсем млад. 30, 20, 30 годишен може би е бил, когато са, Да. когато са се срещнали с... какво ги е събрало? Какво знаете ли? Просто не мога да ви кажа. Това не мога. Някаква дружба, някой така? Просто... Аз предполагам, че дружбата е дошла оттам, от баща му, църквата, който да. е бил... Те са били нали, заедно. Баща му на кой? на дядо Игнат. Аха. Предполагам, че оттам Те идва са дружбата. живели на различни места или това е къщата и на вашия прадядо? Ами, това са, вижте, О, да. тази къща. и тук тези две къщи. Това си е ваше. Не е наше, но на братовчелите. Това са На все вашия род, дидеви, на да. вашия род. Значи баща ми е роден, ето, 25-та година. 25-та година. Това е. Разбрах. Никола Игнатов Дидев. Да. Вие след като правите проучване, аз бих попитала, и искам да ви попитам, значи доколкото знам от баща ми, той има 2 сина във Варна. Кой има 2 сина? Константин Дъновски? Да, Има 2 сина Нали? и една дъщеря. за дъщерята не знам, но знам, че има 2 сина. 2 сина, единият от синовете на Константин Дъновски, Така. единият син е Петър Дънов. Да, Петър Дънов. Другият е Атанас Дънов. Те във Варна ли се живеят? Не живеят във Варна, той живее сестра му живее във Варна, Мария се казва. Мария е кръстена на своята баба от този род, на който Щоно е наследник. Мария Забилева. Мария Забилева. На Мария Забилева ли що? Всъщност това е сестра на Петър Дънов. Не. Мария Забилева е нейна баба. Да, ясно. Баба, на която е кръстена. Тази Мария, която говорите вие, е сестра на Петър Дънов. Значи сега можем и да Да, влезем. заповядайте. Благодарим. Заповядайте.
Айде, добре. Предполагам, че той е живял тук на горния етаж. Виден гост. Това се е къща запазена на моите родители. Никой не живее, това е цялата Това работа. са две стаи, това е... Да, още една багажна стая. Да. Разбрах. Предполагам, че тук е Една живял. от двете стаи. Да, в една от двете стаи. Като снимем там фото. Това е положението. Вие Сигурна какво, си, да. научен труд ли пишете? Какво е? Аз малко... Научен труд може и да стане. Ние в момента правим едно изследване, чисто като биография, биографично изследване, свързано с родословието на Петър Дънов. Обаче Петър Дънов е доста, рода му е така, Пръснат. но той освен, че е пръснат, е много пъстър. Много пъстър и колоритен. Действително има много неща, които ние от тук намираме нещо, от там намираме и все интересни нишки откриваме. И това е от преди, ето сега вие ми говорите за неща, които са от 10-120 години. Преди малко говорихме за преди 150-160 години. Значи, може би преди 25 години някъде там идваха от Българска академия на науките. Баща ми беше жив тогава. Идваха тук двама мъже и една жена. И тук и братовчет му беше жив. И доста разпитаха, даже си спомням там на стълбището се бяха спрели, доста разпитаха и баща ми доста работи разказа, каквото е знаел друго. И аз между другото съм чула някои неща. Може би това е дядо... Ами, това трябва да е дядо Игнат. Като млади. Точно така. Това е дядо Игнат и баба Тодорка. Снимахте ли? Аз там ще ви намеря. Ето, това е дядо ми. Вижте какъв внушителен вид е имал. Нали виждате? Живач човек. И това е баба ми. Типична родопчанка. Това съм аз с пандълката. Ай, сега ще направим връзка. За 4 години и половина. Браво, добре. Заповядайте, първо помогу. Заповядайте. Що, но? Айде, задушете.